Какво става, хора? Тук е Бичо и ето, че отново се завърнахме в лигата. Играем Лукс на мид, вече имаме такъв епизод, но няма значение. Това е нов ранкет, поредицата Road to Plat. С мен е най-големия каскадьор. С мен е най-големия каскадьор Тошито. Ево къде е, личният гост, пълен... Бичо Голд. Откачен. Айде! Аре бе! О, айде бе. Аре бе! Добре. Знаеш който са CSGO? Хелп, елати към дракон. Коя е тази свирка? Не знам, вече не ми трябва хелп. Избягах. Мерси се пак. Мишка. Pray for Lux. Не. Що? Късно да, рано не. Той мен по-винаги е обратното. Къде треша бе? СС треш. А не, ре. Ебати опет. Като пипате лапата е таката. Искаш да ти шибна на каска. Мокни бе! Мокни докато играя бе. Бягай бе, брат! Флашна, брат, бахите пак. Но треша Да, няма. супер бавен човек. Радо СС Лисандра, момчета. Тук е. Е, това е само си научил. Да бе харабия. Не, Киото така. Ако дойдем на ботлейн за дабл Не, кил, ще се получи. Точно така. Може и да Тук е, стане. тук Идвам. Но треш е малко бавен. Идвам спокойно, сега ще ги оправим. Мен новата вече ми би достатъчно да го отрепа това. Охо, таман новата ще ги изпора. Мафото, ако... Абе, Радо. Бягай. Ще телепорт. Аз идвам. Последна работа. Идвам. Давай. Как да стане? Макс е тут. Отми го. Какво най-ско става, ама. Наката, брат. Знам. Аз нямаше къде да ида. Хелп ли ти трябва точно? Да дойде да го отрепа. Някакъв се. А, Виж, чуш. пак ли е тука? Вие не го ли видяхте, брат? Това имаше такова. Идвам. Ама навараме. Представя, бе, аз не разбирам кои са мои вече. Дай. Това го хваща. Браво е, бълняр. Александър, not good. Неме. Шит, те бият по мен, дай. Лито, айде ме, чуме! О, не, брат. Шен. Още мога да бъда, чули. Аз няма. Да, това не може ли да го убиете? Не, аз няма, да. Ево, добре, опитайте се. Браво, бе, сега това. Давай, обръщай се. Браво, момчета. Бутай колкото можеш, бе. Ходи там, спам ми. Браво, айде. Трипълчи. Браво, бе. Това ти беше играта. Ето, че ги напасихме моите хора. Си знаят работата явно на ботлен. Заходим, Айде, че шарник, просто го сложиме. Нагледаш. Къв си, брат? Не сега ще умре. Мукни! Да дойде ли на ботлен? Не, няма нужда. Ако имаш телепортвам. Само като идея, шеф, Филип. тогава с телепортва. Окей. Ти ще фанеш ли 3 км? Защото той вече два пъти го прави този номер. Аз ще дойда на ботлен тогава, аз. Да ги... А то уша, що стоя толкова малко кръв? Охо! Колко звъни? Той е мой! Кажи, бабо. Кажи, бабо. Ще продаваме ли кирибеди колко? Аз умирам. Ти си нещастник. Дракон. Амуна. То ще може... Имаш ли телепорт? Давай. Той няма нужда. Disappear the text. Колко чари, бе? Бати наливането, май. Тошен, как е толкова здрав, бе?
А, няма милиони. За какво си? Милиони си за слабаци. Да. Мъфа, Къде си? ела за Red Bull. Или ела да ги вземем. Да ги взема. Колко ако фаниш някой? Виж какъв съм голям, брат. След 15 секунди трябва ще умреш, защото пак ме заради от. Его е. Ей, се лачвам, 5 секунди. Ето. Фак. О, не. О, връща ми се ако искате. Ето. Моето обръщане ще е някакво кратко, айде. Как ма хвана, бе? И той е твой. Добре. Опитахме се, рефрагнахме. Той сте на рефрагнах. Кил ли фана, бе? Да. Шенч? Не, шен. Дрейк. Хубаво да е. Агли, ари бе. Това е някакъв рамболе се мисли. Виж го е! Той тип умрел от сапорта, ма не знам. Смолни го някак си, бе. Аз сега ще го слона, ето. Това беше тази пародия на Soul, ма What? Омния. Това видя ли го, бе? Да, без да иска. Абе, Радо. Ти дори не подозираше, че е това. А, Ела в ня. момента. Абе, с теб ли бяха, бе? Ти Има си. тварт обаче. Попомогни ми. Ще ги опаткам, брат. Това нещо май сподява. Бе. Ай. Аз съм готов да утна. Айде. Са, какво правиш, бе? Питай, моя брат. Long life. Радо. Финиш. Радо, я финиш, бе. То няма нито изиш. Не, няма. Има Шен е шен. там. Давай. Хора, ако клипът е харесал, дайте палец нагоре, се абонирайте за канала ми. Аз бях Бичо, с мен беше Тошко Каскаджора. Това беше първи епизод Малко малко трябва да си поддържам от къде. поредицата Road to Platinum. Надявам се клипът да ви е харесал, защото повярвайте, ще има много нови клипове, много смях, много победи, много загуби. Кой на... И ако клипът ви е харесал, просто дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Това ще е някакъв Аз бях папин. Бичо, до нови срещи. Чао, чао. Трафиканта. Аре.